Абе, некой да пусне радиосигнал плюс, бе. Стига е. Та да не е авторски права, торенти, такива работи. Абе, вие вчера бяхте ли на протеста? На протеста беше ли ти? Протестирахме всичките исках безплатни кифтенци, безплатно порно, бе, бате, безплатно порно. Твърдете ни за мундата. За мундата спреха, няма откъде да теглим, бе, бате, искаме клецане и ние сме... Какво искате? Няма да ти кажем, искаме само да... Добре. О! Батенце, гледай. 25 сантима. Не го фанах това, бе. Дай пак. Квит! Квит! Ето, Челгия Рулес. Това не го очаквам. Напред е